Здравейте! Вече пълни 4 седмици, откакто чрез Министерството на енергетиката, Агенцията за ядрено регулиране и АЕЦ Козлодуй разполагат с най-важното и съществено доказателство в подкрепа на твърдението ми, че характеристиките на горивото в документа, претендиращ да покаже неговата безопасна и надежна експлоатация, ТОП, глава 31, не съответстват на характеристиките на реално доставеното гориво. Въпреки това мълчанието е оглушително, като че ли не става въпрос за безпрецедентна подмяна на ядрено гориво, а за погрешно разменените шапки между господата Генов и Цочев, след поредната им делова и ползотворна среща. Инспекторатът към Министерството на енергетиката също мълчи и може би продължава изучаването на търговския договор между АЕЦ Козлодуй и руската фирма Твел, като се опитват, като алхимиците в средните векове, да превърнат камъка в злато. За половината време, само 2 седмици от публикуването му в интернет, много повече читатели на доказателство номер 1 го разбраха и повярваха в истинността на фактите. Както се казва, когато фактите говорят, тогава и ядрената мафия мълчи. Ясно е, че нито един уважаващ себе си ядрен физик няма да започне да оспорва очевидното, но организаторите и изпълнителите на корупционната схема си имат и поставени такива. Нещо около ядрени физици, които също мълчат, ако се няма предвид анонимните им и злобни подмятания в някои интернет форуми. Това е доста странно поведение за хора, които получават бърз растеж в кариерата и високи заплати, а се оказва, че не могат да защитат работодателя си. Мълчат и българските медии, с изключение на няколкото интернет базирани, на които благодаря, а също така и на няколкото много големи, но разположени на северо-запад от българската граница, които би следвало да задават този въпрос към съответните отговорни господа в интерес на сигурността и спокойствието на българските, а и не само на тях граждани. Следва да им го задават по няколко пъти на ден, докато отговорят или пък освободят заеманите от тях удобни длъжности с огромни заплати, луксозни коли, безплатен бензин и GSM и маса други екстри за несправяне с служебните им задължения. След това да им бъде потърсена съответната наказателна отговорност. За съжаление, заради технически проблеми няма да мога да реализирам цялото видео, затова ще прочета края, а вие може да видите целият текст на страницата на моя блог в eurochicago.com. По същия начин, както реагират в момента институциите АЕЦ Козлодуй, Агенцията за ядрено регулиране и Министерството на икономиката и енергетиката разследват кой е организирал външната атака срещу българската ядрена енергетика. Не дали има съответствие между предоставените от доставчика гаранции за безопасното използване на новото гориво и реалните му характеристики, а кога и кой е организирал поредната мощна атака. И за да не губят повече безценно време, вече мина повече от месеца, краят не се вижда, аз реших да им покажа кой, кога и как наистина организирано атакува българската ядрена енергетика, но отвътре. Всичко това можете да видите в условно нареченото доказателство номер 3 в схемата за подмяна на горивото. В скоро време очаквайте още. Доказателство номер 3 може да видите на страницата на моя блог или на адреса, изписан долното на екрана. Благодаря ви за вниманието.